И здравейте! Аз съм Жасмина, вие сте Жас 555, радвам се видя и добре дошли в днешното видео. Както сте разбрали от заглавието на видеото, днес отваряме ден 15 на адвент календара на Балея за 2025 година. Ако такъв тип видеа ви харесват, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми, за да видите какво ще се падне до края. Също така може да ме последвате в моите социални мрежи, линк към тях в описанието на канала и долу в описанието на видеото. А сега нека да видим къде се намира ден 15 и да го отворим. Почвам сложната процедура на как да ви снимам това, което отварям. Ето тук иначе е ден 15. И сега е време да видим какво ще се пада. Без да бутна ухата, да е. Чайте и да се изправя така стройна да ви изглеждам. Нищо, че не съм. Това вече е отделен въпрос. Това е по-сложно, колкото изглежда, казвам. Иначе вратичката е голяма, навеждаме, че ще е нещо голямо. Надявам се. Sparkling Lights and Cozy Nights. 4 има. А това е... Това е? Това е Шаумбат на немски с ванила... С ванилия яс. С ванилия и портокал. Това е такова като душ гел. Не знам как точно да ви го... Не съм много начетена с немски, в момента не се сещам за превод, но ми прилича на като душ гел, пяна за вана ли трябва да е, нещо такова е, със сигурност. 35 мл е. Така че това е, предполагам, че това е някакъв вид гел, такъв за баня, за вана. Така че предполагаме нещо такова. Ако се сетя за превода, ще го изпишем ето тук на екрана. Но това се падна от ден 15. Вратичката беше голяма, следователно и това. Така че с вас ще се видим утре за ден 16, за да го отворим от календара. А сега нека да върна ден 15. Така че с вас ще се видим утре. Чао!